Габи? Някой има ли този апарат, че моя глупа? Не гледай мен. Браво, браво, момчето. Това не си избра. Браво на Габи. Какво друго, Боби, ще си вземеш? Ябиш, Боби, кой има тук? Ябиш, Габи. Боби, какво друго ще си вземеш? Еха! Да. Баба, какво показва? Чакай, спуснете смиската. За двата апарата. Ябиш там. Ага! Майко, фризьор ще ставаш. Леле. Ще сметнете пред Да. Дай на бъдам. Всичко ще стане. Браво. Точно така, портмонето е много важно. Браво. Айде, Той се върна по пътеката. Разходи ли баба портмонето? А на деди дъчката, що не си ги пи? Ами защото не си я хареса тя мъничка. Дай не даде отверка. Да. Не, точно ми не става. Я, нещо друго си искам. Какво има там? Ставай. Браво. Супер. Хайде, вземи ти портмонетето. Това си хареса ти най-много.